Гледай какво става тук, гледай. Тук може да пуснат да гледат таранки, може да пуснат, бяла риба може да пуснат тук да се гледа. Виж какво става, виж язовир. Така изглежда пътя за камиони, който води към митницата в Свиленград. Клипът е заснет от един от международните шофьори. Малко по-късно дупките стават толкова дълбоки, че дори камиона закъсва. Това митница ли е? Митница ли е това? Кажете ми, после няма се ядосваш. Камиона удари отдолу. До митническото бюро в Свиленград може да се стигне по няколко улици. Камионите обаче имат право да се движат само по тази отсечка. А тя е отсеяна с чупени части от тирове. На места са изпопадали и пътни знаци. От полицията пък предупреждават шофьорите с леки автомобили да минат от другаде. А под небето е. Според вас нормално ли е това нещо? Това е международна митница. Как? Само чупим тук камионите, бе. Вижки дупки има. Да идват тук, ние ще даваме пари да го направят пътя. От прес-центъра на митницата в Свиленград съобщиха, че пътя, който води към бюрото, не е част от тяхната инфраструктура. Оказва се, че отсечката трябва да се поддържа от общината. Кметът Атанас Карчев съобщи, че реално пътят е бил една крайна квартална улица, която не е предвидена за подобно натоварване. Иначе от местната администрация поставили чакъл, но това не е достатъчно. Пътя трябва да се разшири, да се размери за тирове. Естествено, това е много голям ресурс за бюджета на общината. Проектът е готов. Вкарахме го съгласува в КАТ, съгласуване в КАТ, после го вкарахме в Агенция пътна инфраструктура да съгласуване. Вече няколко месеца обаче проектът още няма одобрение от пътната агенция. Едва когато това се случи, общината ще може да кандидатства за финансиране на изграждането на нов път.